Говорит Йордан Стаков по имени отчества Николаев. Передаем сведения из Руси. И так что вот тот ролик будет для болгарские политики, да, боги, которые арийцы сам собой подумали, да, ну и то, и другое, и боги, и арийцы, вот. Ай на български по-бързо ме разберете. No, better in English. So, if we want to have a success for the starship to go in the space, that's mean what? Корнелия Нинова трябва да изсвърчи от БСП. На Кирил Добрев му казах, че ми има подкрепата. Какво още чакаш, бе? Какво още чакаш? Имаш Яновете. Махай Сандански. Георги ще слуша отгоре натиснат. За сега нека само слуша. Стига. Използвай марксистката теория. Върни я в БСП. Премахни връзките с нацистите. Знаеш, за всичко, какво ти говоря, изрени ги, върни всичките му 40, 50, 60, 70, 80 на роени комунистически, на млади комунисти обаче, движения, партийки. Хвани ги и ги вкарай обратно в БСП, когато върнеш марксистската теория. И тогава ще върнеш БСП на 30-40%, а не на 4-5%, както може да ни влезете в следващия парламент. Особено като подкрепя президента за президентска република и Велико народно събрание. И тук отново нямаме правителство скоро. Или едвам се закрепи за колкото да подготвим следващите избори. Работи бе! Работаем, братя! Работаем, братя! Ето направена ти е карта. Изхвърт, махаш, тамаше ми решиш на мене проблемите с изгнилата кремена да заминава при дядо ми. Той ще я подреди. Ще решиш, да, вот, все поняли, да, те предатели наших, пусть, которые сейчас в Германии, так, сих разобремся. Пусть, давай, работай. Своих не бросаем. Не забывай это.